Здравейте, приятели! Ако и вие като мен изпитвате трудности да заспите вечер и не можете да укротите ума си, нека ви помогна с една практика, която ще ви вкара в предмедитативно състояние и ще ви помогне да заспите. Практиката е много лесна, може да изпълнявате всеки път, когато изпитвате напрежение, когато имате вътрешната нужда да се балансирате. Започваме с свиването на среден пръст и показалец към основата на палец. След това запушваме с безименен икотре лявата ноздра и издишваме целия насъбрал се въздух, който е в дясната ноздра. След като издишаме, ще вдишаме бавно в продължение на 5 секунди чрез коремните мускули и диафрагмата. След като вдишаме, запушваме нежно дясната ноздра и издишаме през лява. Издишва се само и единствено с затворена уста през носа, като се стараем да издишваме 2 пъти по-бавно, отколкото вдишваме. След като издишаме от лява ноздра, запушваме отново лява ноздра и вдишваме през дясна. Така може да направим 24 цикъла. Нормално е, ако през това време различни мисли преминават през съзнанието ви. Оставете ги да преминат през вас. Благодаря ви, че бяхте с мен. Намасте!